И здравейте, това е един модът Survival, който един мой приятел ми каза друго приложение, което също аз го знаех това приложение, но този модът Survival, чакай тук да прибия една овца, този модът Survival е доста различен. Добавих два, не съм хич много модовете, доста са малко, два мода. По-нататък може да добавим и още, може да предлагате в коментарите. Опитах се и още два мода да сваля, които той ми каза, но не можах. Този, дето ми каза след тези, дето той използва, стана такава грешка, така да кажем. Искаме да направим ние двамата модът оцеляване, което знаем, че е доста по-интересно. Но не знаем още как да се вкараме с модът сервер. Той знаем, но се опитваме по друг начин, защото е малко труден този начин, дето знаем. И общо взето модовете са два мода, както ви казах. Транспорт мод и гън мод. Гън мода сигурно ви е познат, транспорт мода може да не ви е познат. Той включва такива превозни средства, дето са доста яки. И не знам защо това дърво е адски дълго. Няма да купая цялото. Да купая да го... Така... Както гледам, нищо от модените неща не мога да направя. Но... Да, така... Може да ви покажа на креатив нещата. Така... И... Мисъл... Не знам дали модовете работят. Мисъл... Играл съм с тях, но... Малко съм играл с тях. И не знам докато снимам клипове дали работят. Един приятел ми каза, че има една адски ефтина бронина, която е от няколко ефтини неща. Само дето такова. Като даймонд броня, ама мисля да не използвам или да използвам. Сега ще не съм решил. Така. Заби ми играта за момент.
Вижда тук да се заселя. Това е неприятно место. Сигурно чувате телевизора и чакайте да го загасам. Така, вече не би трябвало да чувате. Освен малко ушите са някакви адски чувствителни и някакви адски. Много в ушите това. Ето това е едно от модът нещата. Ето ще си го крафнем. Спак грейд, но ни трябва пистолета. И... What? Върках се. Ба тук. На! Ба! Да не успях да снимам, чакайте. Не, съм. Обърках се просто. И да, както виждате, не съм ви излагал. Това е едно от моите нещата, което може да се прави. Чакайте да си направим столна кирка. Само дето трябва да видя рецептите, защото не ги знам всичките. И това до някъде горе-долу е лошо, горе-долу е добре. Не мога да ви го обясна. Айран има тук, което е хубаво. Аз е тук в пещера скочих, така че хубаво ще е да експорнем. Планата ни трябва създадат. Така. Тук някъде имам школа. Няма няколко. После ще си направим чар. Сигурно тук вече не видите нищо и аз едва виждам. Брайтнес. Брайтнеса. Ух. Трудно засвиква. Искам без торчове, защото ще се загуба. Ако се загуба... Лошо. Така, чакайте, че... Тук... светлина. Така да се пава. Да има светлина около мене. Така, тук да си направим печици. 3 печици. Така, тук да ги сложим така. В едната да печат това, в другата това. Така. Другата искам да пък айрон. Другата искам да пъка колс. За по 2 дърва тук. Заради 2 пилета. А таска стане 2 чаркол. Да му сложим тук едно чаркол да голи. И ще разширявам. Да, хора, това не е в началото, винаги е скучно, за което в модите трябва да се развиеш. Ще гледам за хубави модове, добавяйте модове. Аз ще видя за един много хубав мод, нарича се Tinker's Construct. Той добавя едно много хубаво нещо. Именно нови мечове и такива работи. И много ме кефи мода и ще се опитам да го потърсам. Да много има. Молете се, много ще ви е забавно. Този мод много е хубав. Тук ще си направя път. Така, защото тук ще ни е селището.
така че и там виждам, дами и господа, Айрон, който ще отидем да изкопаем, но както виждате, това мисля да е края на епизода. Другия епизод ще да се надяваме да си направим къща. И тук печели с Айрона. И някои от новите неща. Да, ето. Това как се видим. Ето, както виждате, има много файл Gun Mode. Интересни неща. Наистина интересни неща, с които ще се занимаваме. Викам да не го крафна, бе. Както видите, наистина много интересни неща правим. Както видите, тук Айрон доста тиска, така че ще има доста копане. Редстоун иска, силно ли редстоун, не знам. Така, има доста неща. Тук не иска Ладмостоун. Явно може щит има, който може горе-долу. Ама няма смисъл, доколкото знам. А тук към Бинокио му. Общо взето, хора, те първа почваме да се развиваме и работи. Така че винаги ще държа едно метал да пада. Да гледам тук, защото както виждате, тук да си направим едно от най-червото искам. Много кефи. Брех, че страшен звук издава то. Брех, че страшен... Не е бутон, бе! Торч. Нов меч. Не. Ще го пробваме. Но това ще е края на този епизод. Ще свърши с моя приятел, ще стана по-добър. И но ще взето, мисля това да е от този епизод. Ще гледам малко да се поразвивам. И да, това ще е от този епизод. Лати има още 3 айрон. Да, вярно. Баба! Гънских батъл. Добри ви знам. Не! Как ги мразят тези машини. И... Бабай! Мисля да снимам втори епизод веднага след този, така че няма да много да чакат. И чао-чао!